холистическа звезда. Имате ли друга? Звъни ли се? Дали не е Рафаел? Не, баща ми е. Бабо! Аз съм, бабо, не се плаши. Бабо! Идвам. От всички възможни посрещания, това е най-доброто. Да знаете, че не съм сама. Не знам как сте влезли. Не. Ако беше сама, ще да е твърде голям късмет за мен. Да не си излязла от машината на времето или от някой филм от 50-те. Идвам от тавана. Винаги ли посрещаш хората облечена така? Така и не ми казахте кой сте. Хуансито? Скъпи! Бабо! Миличък! Любимото ми внуче! Най-красивите очи на земята! Той ли е от Ню Йорк? Като заговорихме за очи, колко си хубава. Миличък! Значи дойдохте и то доста бързо. Госпожицата е приятелка ли ти? Не. Да. Не, всъщност не. За съжаление стана малък инцидент на улицата и госпожата едва не ме блъсна. Видях огън, влязох в къщата и спасих котката. Беше пълна лудост, но... Пожар ли е имало или се шегувате? Не. Щастлива съм. Много съм щастлива с Франко, защото е страхотен мъж. Малко е ревнив, но и твърдоглав като мен. Иначе е работлив и нежен. Като цяло е добър човек. Много добър. Да. Притежава всичко, което една жена би желала. Ясно. Огажда ми е мил с мен. Отивам да си почина малко. Добре. После ще те повикам. Да. До после. Вие сте тук. Да, бях тук. Искам да ви се извиня за скандала, който вдигнах заради сладките. Вече казах на баба ви, но... Не, няма нищо. Не е нужно да се оправдаваш. Не, спокойно. Не се оправдавам. Всъщност, направих го нарочно, за да имат момичетата за какво да си говорят. А и накрая много се забавляваха. Не се сърдете. Ще правя каквото искам.
Това е. Струва ми се грубо да ми затваряте вратата под носа. Ще ми кажете ли какво става? Нищо ми няма, Хосе. Нищо. Мисля, че заслужавам обяснение. Какво искаш да ти обясня? Защо гледате като отровен? Не се ли сещаш? Не се сещам. По-зле за теб, защото не смятам да ти обяснявам. Тогава ме изхвърляте, щом не ви харесва. Изхвърляте ме. Не ме предизвиквай, Хосе. Не ме тормозете, Хуан. Най-добре да спрем до тук, защото иначе... Иначе какво? Какво ще ми направите? Съжалявам, не исках да ви прекъсвам, но вече всички си отидоха. Франко и Томи си тръгнаха, а баба ви не пожела да й прочета нищо. Беше малко уморена от гробището. Не искате ли един чай? Не, ако има нещо, ще помоля Кармела. Благодаря. Сърдите ли се за нещо? Искате ли да поговорим? Няма проблем. Не, няма нищо. Всичко е наред. Просто не ми каза, че ще се омъжваш. Не знаех. Не си ми казвала. Не знаех, че трябва да ви го кажа непременно. Имам предвид заради баба ми. Но какъв е проблемът с баба ви? Ако се омъжиш, предполагам, че ще имаш меден месец. Тогава ще трябва да намеря друг човек, който да се грижи за нея. След 3 месеца аз вече няма да съм тук и... Не. Аз ще намеря някого. Няма проблем. Не бях помислила за това. Работата е там, че нямах време да ви го кажа, защото ми се струпаха толкова неща, че... Няма нищо, Хосе. Не исках да ви притеснявам, разбирате ли? Виж, трябва да довърша едни неща, които правя, така че... Да. Ти продължавай с твоята работа, аз с моята. Наистина всичко е наред. Спокойно. Извинете ме. Внимавайте! Изгорих ви! Чакайте, ще ви помогна. Не. Къде ви изгорих? Няма нищо. Важното е това. Не. Аз ще го потуша. Пияното? Няма нищо. Извинете, господине. Търсят ви. Върви. Остави ме. Върви, всичко е наред. Извинете. Кармела, донеси ми друга риза, моля те. Разбира се. Не е това, което си мислиш, така че не ме гледай с този блясък в очите. Загаси го и без коментари. Най-добре да си вървя преди да се е наводнило всичко. Виж, не искам да става досаден, но... Хуан сам ли си говори? Вече разбрах защо си така запленен от тази Хосефина. Какъв бомбон, жестока е. Права си, скъпа. Трябва да купим каишка на Никанор. Можеш ли да повярваш, че избяга отново? Но нали котките се боят от дъжда? Да. Никанор! Никанор, моля те! Ела, миличък, ела! Хайде, слез! Слез, съкровище! Слез, защото госпожата ще ме убие, ако не го сториш! Слез! Господи! Готов.
Ще ми кажете ли дали още се сърдите? Нямам право да се сърдя. Особено след това, което направи за мен. Наистина ще да ви кажа, но не намерих точния момент. Не, няма нищо. Всичко е наред. Няма да мога да го сваля. Аз ще се погрижа. Благодаря. Добре ли си? Къде са дрехите ми? Едни стари парцали, изхвърли ги. Как така ги изхвърлихте? Това бяха любимите ми панталони, Августа. Не ставай смешна. Ще ти дам пари и утре ще си купиш нови. Къде ги изхвърлихте? Помолих Кармела да ги изнесе с буклука. В колко часа минават буклукчиите? Какво? Не, аз ще се погрижа. Оставете. Това не е истина. Не е истина. Не е истина. Боже. Кажете ми, че не сте видели нищо. Кълна се, че не видях нищо, само една красива жена. Не говорете глупости, моля ви. Не ме гледайте, моля ви. Моля ви, не ме гледайте. Това е инстинкт, съжалявам. Какво ще правите? А ти какво мислиш? Нищо, не искам. Не. Спокойно. Вземи. Загърни се. Човек не бива да се срамува от тялото си. А срамът е едно много красиво чувство, което само чувствителните души умеят да долавят. Много хубави думи, но не разбрах нищо. Моля да ме извините за случилото се, но истината е, че вината е на баба ви. Веднага ще ви обясня. Проблемът е, че малко бързам. Трябва да решим какъв ще бъде лайтмотивът на филма. Бих искал ти да... Сесар, извини ме за секунда. Изчакаме вътре, само за момент. Здрасти. Какво е това? Какво става тук? Явно ви привличам като магнит. Всеки път, щом изляза, се появявате от нищо. Хавлията ти хареса или обичаш да се показваш? Нормално е да ходиш облечена в тази къща. Да, знам, че е нормално. Работата е там, че баба ви ми е изхвърлила дрехите на буклука. Най-после. Какво? Най-после. Какво най-после? Изхвърляла е дрехите. Сега и вие ли ще ми кажете, че не ви харесват дрехите? Не. Джинсите ми бяха маркови, блузата ми също беше маркова. Не знам каква марка беше, но беше маркова. Нямам проблем с дрехите ти. Просто ми се струва подходящ повод да ти направя един подарък. Не благодаря, нямам нужда от подаръци. Но аз бих искал да ти подаря нещо. Да, вярно е, не съм твой годеник. Обикновено годениците правят подаръци на приятелките си. Но ми позволи да направя един подарък. Няма нужда. Обадих се на една приятелка, която трябва да дойде всеки момент и да ми донесе дрехи. Ако се бях обадила от дома, за да кажа, че съм останала гола, баща ми щеше да поудее и да ме убие. Ето, това трябва да е тя. Скъпа, слава Богу, че трябва да бъде. Да. Не си ли малко разголена? Дай ми ги. Това е Кони, най-добрата ми приятелка, Дон Хуан, моят шеф. Хуан? Привет. Привет. Кони от Констанса? Не, от столицата съм. Не, името ти Констанса ли е? Да, но всички ме наричат Кони, затова... Приятно ми е. Аз съм Хуан Кане. Мога ли да изляза? Да, сестра, да.
Най-после да се запозная с твоята Хосефина. Представям ти Кони. Това е Сесър. Тя е приятелка на Хосефина, а Сесър е мой приятел. Сесър. Приятно ми е. Стига, не. Върви си, защото искам да си тръгнеш. Не, стига. Ако желаях, щях да те задържа. Как беше по-нататък? Не знам, по-тихо ще ме изгонят. Но ако реша, аз сам ще те потърся. Чуй ме, ще ме изгонят. По-тихо, ще ме изритат на улицата. Не ми е до това. Умирай, трудно приличаш на Брус Уилис. Не, чуй ме. Аз не съм пиян, просто стомахът ми е празен. Не, това, което е празно е сърцето ти, но най-добре е да разрешим този проблем, защото... Какви са намеренията ти? Кажи ми. И не се прави налуд, защото... Звъни се. Бразилките ли са? Не, едва ли. Какво прекрасно нещо. Срещнах момиче, което обикнах. Какво има? Дойдох възможно най-бързо. Проблемът е, че не можах да платя на таксито, защото нямаше да ми върне. Да, Бихте ли ми направили услугата да отидете вие, защото нямам точно пари? Ще ви ги върна после. Обещавам. Да. Благодаря. Какъв вид имате, Дон Хуан? За Бога! Повръща ли ви се? Слушайте. Не съм пиян, просто не съм ял. Няма какво да повърна. Ще ви помогна. Много ли сте за мен? Повдигнете се малко. Зле ли ви е? Ще ви помогна, бъдете спокоен. Престанете. Моля ви, ще ви стане по-лошо. Какво има? Какво? Чувам мелодията ти. Аз не чувам нищо. Прекрасна е. Сериозно? Нежна, но с характер. Не я ли чуваш? Прекрасна е. Не чувам. Ще ви направя едно силно кафе, защото ако баба ви види така, ще й се изправи косата. Стойте спокойно, връщам се веднага. Не, ела, Хосе. Изпитвам едно съвсем ново чувство, от което малко се страхувам, но ми харесва. И всичко това е благодарение на теб. Не знам какво ми става. Не е нужно да ми казвате нищо. Аз не мога да обясня какво изпитвам. Стига, успокойте се. Не. Успокойте се, отпуснете се. Не ми се е случвало с никоя жена, никога. Проблемът е, че пихте много. Искате ли да ви направя кафе? 1 литър. Направи ми литър кафе. Моля те. Добре. Чакай. Това, което ти казах. Това, което ти казах е истина.
Ще направя кафе. Какво стана, Хуан? С подсладител, с захар, с какво? Зъби ми се свят. Повернете. Наведете се. Не. Не? Не, чувствам се много добре. Какво? Чувствам се добре. Радвам се. Да излезем да пием кафе. Не. Да вървим. Вижте, Да. друг път, успокойте се. Вината е на Сесар. Да излезем да пием. Казвали ли са ти, че имаш прекрасни очи? Казвали ли са ти го? Често. Не. Да. Много е тъпо. Ще ти кажа нещо оригинално. Добре. Слушам. Ти имаш... Бернарда, Мариса, Клаудия, Лусила, Насарена. Какво? Този тип не си губи времето. Тук има само матки. Не е било сън. Направих ви кафе. Прекарваме си добре. Искам да те поканя. Не, кафе не. Искам да потанцуваме. Не. Те сте фалшиви, Песос. Не мога да повярвам. Искам да ги дам на механика, но не ги приема. Боже. Фалшиви? Дали са ми фалшиви? Правят ги все по-добре. Да, страхотно. Дай я. Портиерът. Скъсахте я. Той трябва да я вземе. Беше портиерът, сигурен съм. Какво ще правим сега? Сестър, скъпи, къде отиваш? Идваме да празнуваме с теб и приятелите ти. Рожден ден ли имаш? Здравейте. Носим музика. Здравейте. Да, музика, да, дай. Как сте? Обичаш ли вино? Не пия алкохол. 3 за късмет. 3 за късмет. Добре, хайде да опитаме виното. Чудесно. Хайде, пусни музика, Брус Уилис. Давай, пусни музика. Хайде, какво? Какво? Къде? Не, остани. Не си опитала виното. Бразилците са големи майстори. Да, знам. Трябва да опиташ виното. Уникално е. Тръгвам си. Моля те, остани. Мисля, че съм излишна. Съжалявам. Не. Не, остани. Какво? Да. Ето ме. Да. Как се чувствате? Радвам се, че си тук. Да. Какво? Кажи. Заради състоянието, в което бяхте с нощи. Да. Простете. Вече съм по-добре. Имам леко главоболие. Само това. Да. Но това няма значение. Случилото се между нас... Какво искате да кажете? Сестър ми каза, че си била в дома му. Да. Аз не помня нищо. Нищо. Защо? Трябва ли да помня нещо? Не. Не? Нищо? Нищо. Не, бъдете спокоен, нищо. Но... истината ли ми казваш? Ако съм бил груб или съм направил нещо неприлично, ще умра. Не, моля ви, не умирайте. Хосе,
Здравейте. Здравей. Избрали си рокля? А вие спомнихте ли си какво ми казахте вчера? Не. Щом не искаш да ми помогнеш? Но разбирам, че си заета със сватбата си дори в работно време. Франко дойде, защото баба ви го помоли. Моля те да ми кажеш какво съм ти казал. Кажи ми. Случва се на всеки. Всеки може да прекали с алкохола. Стига да го забравим, не се е случило нищо. Не. Искам да знам какво съм ти казал, защото аз не съм свикнал да пие. Не съм. Сигурно съм казал някоя глупост. Нещо, което не мисля. Глупост. Може би, не знам. Казват, че децата, пияните и лудите говорят това, което мислят. Така казват. Има и изключение. Да забравим този унизителен момент, моля те. Унизителен за кого? За вас или за мен? За дамата. Да, добре. Извинете. Какво му става на този? Полудя ли? Глупак. Какво стана? Предизвикате и ти го удари? Той е глупак, това е. Трябва да внимаваш. Щом е луд, може да те нападне. И ще му размажа физиономията. Не. Не е в твой стил. Какъв е моят стил? Не знам какъв е. Нямам представа. Объркан съм. Виж, казваш, че си объркан заради... Да, именно. Какво става, Хуан? Не ти обръща внимание. Какво става? Не знам. Не знам как да я впечатля. Не знам. Не разбирам. Не мога да повярвам на ушите си. Не мога да повярвам, че го казваш ти. Не знаеш как да впечатлиш една жена. За кого говорят? Не мога да направя нищо. Не мога. Забравям всичко, което знам. Може би остаряваш. Не. Просто блокирам. Не ми хрумва нищо забавно. Когато говоря с нея, имам чувството, че съм глупак. Идиот. Поне я размиваш. Не. Тя се смее, но на мен. Закъсал си, Хуан. Ясно е, че тази жена не е една от многото, не е обикновена авантюра. Всъщност, не знам дали е авантюра или не. Не разбирам. Не те разбирам. Хосефина? Подслушваш ли? Ало. Здравей, скъпи. Извинявай, че ти звъня толкова късно, но съм малко притеснена. Нарече ме скъпи. Дон Хуан? Да, кажи, какво има? Говори с Дон Хуан? Не знаеш ли на кого звъниш? Да. Не. Сбърках. Исках да се обадя на годинника си, но сбърках. Извинете. Странно, хайфа не са една до друга в указателя. Не мислиш ли? Да, но не съм ви записала с Х, а с Р. За работа. Да. Добре, няма значение. Няма проблеми. Събудих ли ви? Не си. Работех. Освен това, днес имах неочаквано посещение. Да. Да. Извинете. Не исках да ви безпокоя. Лека нощ. Глупачка. Несъзнанието те е подвело. Несъзнанието? Подсъзнанието. Не. Несъзнанието или подсъзнанието ни кара да казваме неща, които искаме, а не бива. То те е подвело.
Какво значи това? Какво може да значи? Ясно е. Какво? Значи, че Какво? мислиш за него. Не съм мислила за него. Хубав ли е? Не. Не? Не, говоря глупости. Сгреших. Обадих му се по това време. Аз съм глупачка, идиотка. Не знам. Мисля, че те е хванал вируса. Какъв вирус? Какъв? Вирусът Хуансито. Не ставай смешна. Аз не съм 5 годишна. Не, ще се омъжа след 3 месеца. И какво общо има това? Няма нищо общо. Можеш да гледаш други мъже. Не си сляпа, нито мъртва. Но ти ме тревожиш малко. Плаша се. Да. Защо? Плаша се, защото връзката ти с Франко напоследък е малко... така. Не. Малко... Не е така. Добре. Добре? Да, добре. Щом казваш? Бъди спокойна. След 3 месеца ще танцуваш, ще пиеш и всичко ще бъде наред. Хубаво. Бъди спокойна. Както кажеш. Благодаря. Моля. Да. Добре. Не казвай на никого за гафа. Да. Кълна се, че няма да кажа на никого. Не мога, защото баба не се чувства добре и ми даде билети за концерт. Не, няма да отида сам. Аз Хосефина. Усещам някакъв план, но ми харесва. Няма да откажа. Хуансито, тук ли си? Да, идвам, бабо. Да, с Хосефина. Какъв е проблема? После ще ти звънна. Чао. Ела да видим какво ще кажеш. Хосефина, слез. Не се срамувай. Ти не гледай, обърни се, хайде. Давай, скъпа, слез. Не гледай, не хитрувай. Бабо, внимавай по стълбите. Готово. Върви да я посрещнеш. Не е ли прекрасна? Невероятно е. Харесва ли ви? Много. Браво, бабо. Чудесна работа. Изборът на материята е... Не преувеличавай. Материята е превъзходна, но тя е кукличка, така е лесно. Да. Не ти ли беше зле? Не ти ли беше лошо? Какво става? А пак ме прободе. Идва и отминава. Хванете я. Вие ми се свят, Боже. Бабо, да те заведа ли в спалнята? Да, заведи ме преди да се досети. Наред ли е всичко? Да. Какво да се досети, бабо? Нищо. Остави ме, тръгвайте, хайде, тръгвайте. Да, тръгваме. Аз съм добре. Вървете. Мина ми. Не знам как ще се справя с руклята и стопчетата. Да вървим. Няма да ти се случи нищо. Аз ще те пази. Това е антракт. Първата част мина, следва втората. Не? Не. Благодаря. Колко части са? Две части. Втората по-дълга ли е? Вземи. Не, мисля, че е същата. Има 3 действия. Да, същата е. Какво има? Гледат ме.
Не се обръщайте, моля ви. Чувствам се странно. Не, няма защо. На моменти ми се струва, че не биваше да идвам. Не им обръщай внимание. Какво има? Зле ли се чувстваш? Вземете, моля ви. Какво има? Умът ми е другаде. Как така? Не разбирам. Нищо. Франко. Годеникът ти. Бившият. Бившият. Да, разделихме се. Така... Внезапно. За известно време. Трябва да се връщаме. Вземи... Добре ли сте? Трябва да отида до тоалетната. Искам да... Трябва да отида до тоалетната. Чакай ме на същото място. Пихте много. Не ме оставите сама. Толкова. Зле ли ви е? Да повикам ли лекар? Извинявай, не исках да ти проваля деня. Не знам какво ми става. Вижте се. С толкова много хора, с толкова различни парфюми. Как няма да ви стане лошо? Вижте, подпрете се на мен. Подпрете се на мен. Аз съм силна. Не искам да те нараня. Няма да ме нараните. Хайде. Хайде, дръжте се. Така, готово. Аз съм силна. Силна съм. Дръжте се. Хосе! Франко, помогни ми. Ще падне, нямам сили. Какво ти става? Полека. Хуан. Зле ли? Какво става? Не, престани, моля те. Чакайте. Спокойно, той е с мен. Аз съм Хуан Кане, той е с мен. Няма нищо, спокойно. Спокойно. Помогни ми, Франко. Искам да се прибера вкъщи. Да, тръгвам. Моля ви. Помогни ми да го вдигна. Помогни ми.